Здравейте, аз съм Миглена. Името ми е свързано с идеята за миг, кратък момент от спокойствие и внимание. Олицетворявам осъзнатото присъствие в мига, тук и сега, и внимателното вслушване в сетивата. Заповядайте в терапевтичния канал на Иринка, където ще представя видеа с мултисензорна стимулация. Пожелавам ви щастлива и успешна нова година!